Приключи петият национален тенис турнир Anesthesia Open 2016. Победител при индивидуалните състезатели стана доктор Михаил Лозев от Варна, а при двойките Георги Димитров и Георги Поп-Николов, хирурзи от Стара Загора. Организатори на турнира са Медицинския университет Варна и катедрата по анестезиология, спешна, интензивна и морска медицина. Турнирът е ориентиран както към анестезиолози, така и към лекари от други специалности, студенти по медицина, дентална медицина и фармация. В надпреварата на общинските кортове в комплекс Чайка тази година се включиха рекорден брой участници от Варна, Русе, Стара Загора, Бургас, Плевен, Шумен, както и български лекари, които работят зад граница.